За Дева Мария. Един човек нямал деца и все си казвал: ако ми даде Господ чедо, на църквата ще го дам да служи. Станало така, че жена му забременяла и родила женско дете. Радвали се много майката и бащата и забравили да дадат детето в храм, да се моли и да се изучи. Минали 13 години. Момата растяла замислена, различна от другите. Една нощ на майката се присънило, че чува: вие обещаното не дадохте. Завели тогава майката и бащата момичето си в един храм. Там имало един стар човек. Той я придружавал навсякъде, а тя все четяла книги и учела. Така минало време. Веднъж при нея слязал ангел и казал: ще останеш мома и ще родиш син Божи. Момичето се изплашило и казало: как мога да остана девица и да родя? Тогава ангелът й дал да помереше една китка и тя заченала дете. Богородица и премените. Като била земна жена, Богородица ходила по земята от село на село и от град на град, за да я видят в какви дрехи е облечена и да вземат жените пример от нея. И така, където минала, жените виждали как е облечена и си шиели и те същите дрехи. Като идела в друго село, Богородица обличала друг вид дрехи с други цветове и украса. И жените там обличали другите дрехи с други цветове и украса. В трето село минала Света Богородица и там я видели жените в съвсем други дрехи и си направили и те същите. И по Божи благослов на жените от различните села им се паднало все различни дрехи да носят. Ходила Богородица от село на село и от град на град. Навсякъде я виждали в различна премяна. Така от нея е останало жените да носят във всеко село и във всеки град различни премени, в различни цветове и шарки от различни платове. Основаването на град София. Турците разказвали, че София е била основана от София, дъщеря на Юстиниановата жена, на цар Юстин II, която също се наричала София. Тя лежала дълго време болна и с нищо не можели да я излекуват. По съветите на лекарите, трябвало да иде на място с изключително здрав въздух и добра вода. София намерила и двете. Като оздравяла, София решила да се отблагодари на изцелителното място. Съградила град, а сетна и черква и ги нарекла на името си. За нея разказват как гонена от брат си поискала да се скрие в черквата. Когато брат й вече я стигнал при черковните врати и замахнал с ножа си да я убие, тя вмиг изчезнала между вратите. Затова я имали за светица, която Господ спасил и взел при себе си на небето заради скромния и благочестив живот. Свети Иван Рилски и дявола. Веднъж свети Иван Рилски се изкачил на върха на високия си камък. След време задрямал. А дяволът, който от много време търсил начин да го накаже за добрината му, като го намерил заспал, си рекал: ах, Иване, колко време стана! Как те диря да те намеря заспал, та да си отмъстя? Иван паднал от високите стръмнини долу на земята и усетил, че се поударил тук-там по снагата. Като станал от земята, разбрал, че това ще е дяволска работа. Тоз час се прекръстил, помолил се на Бога и рекал: Господи, ако това зло ми е от дявола, помогни ми пак да изляза на върха на камъка. Тогава с Божа сила пробил камъка, минал през планината отвътре, изкачил се пак на върха и седнал горе. Като видял това, дяволът се пукнал от яд. Мястото, което пробил и през което се проверял Иван, и до сега стои. И всички, които ходят, се провират през него, за здраве и да познаят грешни ли са или праведни. Които са праведни, минават лесно, а които са грешни, камъка ги притиска. Чак като обещаят да направят някоя добрина, отпуска им се свободен проход. Минават и се отървават.
Двамата близнаци. Един човек ходил за риба. Веднъж уловил една риба и тя му се примолила да я пусне. Той я пуснал. Отишъл си от тях и си седял 3 дни. Втори път отишъл. Пак същата риба хванал. Тя му се примолила да я пусне. Пак я пуснал. Трети път отишъл и пак не я хванал. Тя му рекла: Чичо, сега вече не ме пускай, ами ме занеси у вас и ме изяще с бабата. И каквито кости останат, закопайте ги под яслата, дето яде кобилата. Човека я занесъл от тях и с бабата я изяли, а костите закопали под яслата, дето яла кобилата. Тогава жената родила 2 деца, а кобилата родила 2 жребчета. Едното момче кръстили Митре, а другото Георги. Раснали децата, пораснали, станали силни и смели юнаци. Нямало като тях по красота и сила никъде по света. Един ден взели кончетата, вече коневи хругони, дето никой не можел да надбяга, и тръгнали на път. Георги рекал на Димитър: Брате близняко, аз ще тръгна на тая страна, а ти тръгни на другата. Когато видиш от някоя стреха да капе кръв, да знаеш, че съм умрял. Разделили се двамата братя близнаци. Веднъж Митре видял, че от една стреха капе кръв. Та отишъл към Георгиевата страна да види какво е станало. Георгиевото конче, като видяло Митровото, почнало да цвили. Ламите били изяли Георги. Димитър успял да се пребори с страшните чудовища и те му дали душата на Георги. Тогава той му разказал какво се е случило. После двамата си яхнали конете и литнали към небесата, станали светци. Свети Архангел и некръстеното момче. Имало едно време едно бедно момче. Никой не искал да го кръсти и то 20 години седяло некръстено. Рекло на майка си: Майко, дай ми една торбичка с малко хляб, ще тръгна да си търся кръстник. Дълго време вървяло, никого не срещнало. Накрая видяло Свети Архангел. Той попитал: Къде си тръгнал, момче? Тръгнал съм кръстник да си търся. Тогава Свети Архангел казал: Аз ще ти стана кръстник. Където отидеш, аз ще ти се явявам. Ще ти дам богатство. Ще те направя доктор. Като идеш при някой болен, аз ще ти се явявам. Ако видиш, че седя при главата на болния, няма да му дадеш лекарство. Ако видиш, че седя при краката, ще му свариш малко трева и ще му вземеш 100 гроша. Момчето дълго време правило докторлък, спечелило много, оженило се. Днес тъй, утре тъй, дошло време и той да се разболее. Като лежал, кръстникът дошъл при него и седнал при главата му. А той рекал на жена си: Жено, обърни ме обратно, дето са ми краката, там да ми е главата. Жена му го обърнала, но и Свети Архангел се изместил и пак седнал при главата му. Така много пъти. Най-сетне той казал на жена си: Дай ми една торба хляб и малко пари, че излизам да вървя. Отишъл в една пещера да се скрие от кръстника си. Свети Архангел го намерил в пещерата и му рекал: Кумец, какво търсиш тук? От тебе се крия, кръстник, рекал той. Не бой се, върви с мен. Много ожаднях, кръстник. Къде да идем за вода? Да вървим, кумец, аз ще ти намеря чешма. Отишли до една чешма, навел се да пие вода. Както пил, и Свети Архангел му взел душата. Тръгнала душата му със Свети Архангел и рекла: Кръстник, как ми олекна? Дали парите си забравих или хляба? Върни се, кумец, вземи ги. Като се приближили, душата рекла: Ей, кръстник, там се е простряла една мърша. Потресох се от нея. Тогава Свети Архангел му рекал: Това е тялото ти. И литнали бързо нагоре. Архангел Михаил взима душата на сирачета. Господ проводил Архангел Михаил да вземе душата на една вдовица, която имала 6 деца сирачета. Като отишъл, Архангел Михаил взел да се чуди. Ако вземе душата на майка им, тези деца ще тръгнат по улицата немили недраги, няма кой да ги храни. И той взел на 6 деца душата, а майка им оставил. Като се върнал при Господ го питал: Какво направи, Михаиле? Боже, рекал,
Като отидох в къщата на вдовицата и видях тези 6 деца, невръстни, рекох си, ако взема майка им, няма кой да ги закърпи, няма кой да ги опере, няма кой хляб да им умеси. И като гледах, реших, че е по-добре техните души да взема. Господ не му казал нищо. Излезли и отишли на морето. Господ казал на Архангел Михаил: влез в морето и извади едно камъче. Архангел Михаил влязал и извадил едно камъче от дъното на морето. Разчупи това камъче, рекал му Господ. Разчупил камъчето и намерил няколко червейчета вътре. Тогава Бог попитал: тези червейчета кой ги храни? Архангел Михаил казал: ти, Боже. А ти защо помисли, че няма кой да храни на вдовицата децата, че взе техните души, а не на майка им? Който храни тези червейчета, той ще храни и децата. Свети Андрей и мечката. Имал някога един ученик на име Андрей. Той живеел съвсем сам в планината. Имал си една нивица, работел я, орал земята, отглеждал си всичко, което му трябва. Но веднъж една мечка изяла единствения му вол. Разсърдил се самотникът светец и причакал мечката. Дълго се борил с дивия звяр, накрая успял да го победи. Хванал мечката, впрегнал я в работа, от тогава мечката му се подчинява, а Свети Андрей е нейният господар. Това е неговото друго лице на митичен юнак, победил дивата природа в лицето на мечката, впрегнал я да оре и да създава пореда и законите на човешкия свят и култура. Свети Никола и откарят. Един път един откар навлязал много навътре в морето и се появила буря. Той тогава започнал да се моли на Свети Никола да го спаси. И наистина се спасил. За благодарност той принесъл курбан на Свети Никола, шаран. И от тогава трябва да е останало и поверието, че когато се прави нова лодка, в нея е добре да се вгради иконата на Свети Никола, да пази от бури и премеждия. И също, когато тръгват в открито море, с неговата икона напред да е. Свети Климент. Преди да погине българското царство от изполините по времето на цар Борис, в Охрид живеели Свети Климент и Свети Наум. При цар Симеон Свети Климент станал епископ на Главиница. Той без умора учил хората на новата им християнска вяра. Учил ги да четат и пишат. Свети Климент знаел също как се опитомяват с диви плодни дървчета, така че плодовете им да не са дребни и кисли. Донесъл в Охрид питомни овошки и започнал да ги присажда на местните дървета, да дадат едри и сладки плодове. Понеже били присаждани, наричали ги присади. И от тях и досега има в изобилие само в Охрид. Другаде не стават. Не само дърветата се покорявали на светеца, но и камъните се размеквали от умиление. Когато той минавал, стъпките му се отпечатвали по тях. В Охрид има един камък, на който има вдъбнати стъпки от обувки. Разказва се, че това са Свети Климентови стъпки. Разказва се също, че тогава Свети Климент бил гонен от турците и веднъж се наложил да изкачи бързо реда на града. Понеже много се изморил, седнал да си почине и като едва си поемал дъх, изпъшкал Охрид. Оттам останало и името на града – Охрид.